Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Доброто, вие сте с Посветил нас. Аз съм Анкел Бончев. Остава тежко състоянието на детето, което беше ударено от мълния в Русе. Друго дете почина. Подробности сега за случая ще ни даде наживо Даниела Димитрова. Даниела, добро утро. Добро утро. Детето, пострадало от мълния на стадиона снощи в Русе, продължава да е в реанимацията на университетската болница Медика. Състоянието му е изключително тежко. Изследванията, които са му направени, показват множество вътрешни увреждания. Още за състоянието му от доктор Бланш Ангелова. Вижте. Подобрение няма за състоянието, защото е много рано за да се говори за подобрение. Подобренията, ако станат такива, ще дойдат в по-късен етап. В момента важното е това, че детето все още е живо, сърдечната дейност е възстановена, има спонтанно дишане, което се подпомага от апарат, овладени са основните жизнени функции, но пък състоянието е изключително критично, с опасност за живота. При необходимост 11-годишното момче ще бъде транспортирано за лечение в Пирогов. Кметът на Русе Пенчо Милков изказа съболезнования на семейството на другото момче, което почина поразено от мълния снощи на стадиона. Той ще назначи проверка, която да установи дали спортното съоръжение е техническо защитено от такива бедствия. Вижте. Стадионът е на концесия от 2018 година. Съоръженията са ново изградени, приемани са от държавна комисия, не от общинска. Днес ще назнача проверка на място и смятам, че концесионера също трябва да даде достатъчно информация на хората. По отношение на мълния и защитата започнахме проучване вече и на нормативната уредба. На място колеги ще дойдат. Града се покруси, затова казвам, че в момента трябва да излязат и от футболния клуб, и от концесионера. Мълчанието може да е лично за тях правилна позиция, но за обществото и за мен не е приемлива. Преди минути успяхме да се свържем с концесионера на стадиона, доктор Симеон Симеонов, който заяви за БНТ, че на съоръжението са изградени 2 грама от вода, също така осветлението е защитено от мълнии. Няма обяснение как се е стигнало до трагичния инцидент. Припомням, че той се разигра пред очите на родители, които са дошли на стадиона, за да гледат как тренират децата им. Но към момента няма отговор на въпроса защо тренировката не е била преустановена. Благодарим ти за тази информация, която подаде и към още един случай на домашно насилие. С фатален край в Омуртаг. 21-годишна жена беше убита от мъжа си, с когото е живела на семейни начала. Тежкото криминално престъпление, извършено по особено мъчителен за жертвата начин и с особена жестокост. Повдигнатото обвинение е по един от най-тежките членове в наказателния кодекс, каза за Българската национална телевизия наблюдаващия прокурор. Това престъпление, за което сме го обвинили, 116 текста от наказателния кодекс, той е един от най-тежко наказуемите в нашия закон, се предвижда от 15 до 20 години лишаване от свобода, доживотен затвор или доживотен затвор без право на замяна. Това е така, защото има квалифициращи обстоятелства, той е обвинен, че извършил убийството при условията на домашно насилие с особена жестокост и по особено тежък за жертвата начин. Към новините от света и далее отслабна до тропическа буря, след като връхлетя Флорида като ураган от трета категория. По първоначални оценки щетите са за над 9 милиарда долара. Губернаторът на американския щат Рон ДеСантис съобщи за автомобилна катастрофа с двама загинали, която се разследва, но вероятно е свързана с стихията. Не се съобщава за други загинали или изчезнали хора. Ветровете отслабнаха и вече са със скорост около 112 км в час, след като вчера достигнаха до 200
км в час. Бурята се насочи към Джорджия, преди да излезе от територията на Съединените щати през Атлантическия океан. Сега не пропускайте прогнозата за времето с Владимира Илиева. Аз ще съм отново заедно с вас 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.